Южнокорейската компания Atomy ни предлага още една много полезна за човешкия организъм хранителна добавка, която е извлечена от най-дълго оцелялото микро синьо-зелено сладководно водорасло. Мощна суперхрана с 3 милиарда и 600 милиона години история. Това е спирулина. Спирулината е една от най-древните форми на живот на планетата и се е използвала от векове като храна поради богатия си хранителен състав. Още ацтеките са използвали спирулината, като са сушили водораслото на слънце и от него са правили питки. Спирулината е с високо съдържание на протеини, витамини, минерали, антиоксиданти. Често е наричана суперхрана или храна на бъдещето. За какво подпомага спирулината? Подсилва имунната система, подобрява сърдечно-съдовото здраве, регулира кръвната захар, подобрява храносмилането, детоксицира. Atomy предлага 100% чиста спирулина, която съдържа натурален хлорофил. Отглежда спирулината в специална ферма в Калифорния под много строг контрол. Използва богати на минерали вода от река Колорадо и от чистите планини. 120 капсули по 2 на ден, една опаковка за 2 месеца.